декларацията да се гласува текст по текст или абзац по абзац, като се поставят на гласуване, и предложенията за изменения и допълнения към нея. Вие замествате цялата декларация, която ние предлагаме, със свои текстове и отхвърляте части от декларацията, която предлага Обединените демократични опозиции. Като съзнаваме бедственото положение, в което днес се намира България, моля да гласувате този абзац. Изказване. Изказване по текста. Имаме право на изказване. Имате. Не сме стигнали след като, до там. След като тук се разиграва очевидно един комунистически фарс от един комунистически парламент, аз като заместник-председател на този парламент отказвам да участвам в това заседание и го напускам. А вас няма да ви бият. Вас няма да ви бият. Да. Прекратете гласуването, обявете резултата.
Придружавахме господин Начев, почнаха да фърват камъни. Не съм само аз пострадал. Много хора от охраната пострадаха, аз просто съм малко по-сериозно. Приятен е инцидента, но това, което от сега мога категорично да кажа, че причината за него е бившия министър на вътрешните работи Любомир Начев. И този човек, веднъж, изобщо знам как има самочувство седи в този парламент, а и сега, ако не си отиде, значи тази партия има кадри, които нямат и капка. Да не говоря това. Не виждате, това са мои хора за всичките. И за левицата, и за обединената опозиция, така че някаква разлика направим. Отговаряме за сигурността на депутатите, тези, които са тук на територията на парламента, за тях и когато излезат отвън, ги обезпечаваме и с наши хора. А мислите ли, че ще могат те да излезат тук обезпечен ли и изход някак? Ами на този етап не може да се излезе. Средства, които са ни предоставени. Страхувате ли се от по-силни сблъсъци? Моля? Страхувате ли се от по-силни безредици? Вижте какво става. Има хора, които са употребили алкохол и са готови на всичко. Аз не ми казах, това е мико намерение да се бие с справедливо протестиращите. Още повече, когато те искат да търсят сблъсък. Правят организирани провокации, предварително замислене. Мисля, че депутатите са добре запазени, ако не напускат до известно време тази зала и ще бъдат по най-добрия начин изведени от сградата. Политическият съвет реши и ми изпрати да запозная господата, които са в кабинета на Сендов, това са господин Племянов, господин Стоянов от бизнес блока, госпожа Ананиева и самия председател. И аз предадох нашите предложения, защото ние смятаме, че моментално бих казал, цялото това недоволство ще стихне, ако се приеме, както каза господин Косов, ако се приеме тази декларация. По този въпрос беха абсолютно категорични, че няма, не искат да се съгласят. Второто ни предложение беше, тъй като този кордон около Народното събрание е именно за депутатите от БСП, от левицата, че най-доброто, което може да стане, е под засилена полицейска охрана и с наша помощ, ние ще излеземе също, депутатите от БСП да напуснат Народното събрание. По този начин този протест ще спадне, така да се каже, и може би тогава ще отидем да направим митинг пред Александър Невски. И това не се прие. Както виждате, две, според мен, разумни предложения не се приеха, като второто решиха, че е унижение, а първото, като една политическа, едва ли не, бих казал, пак загуба, която биха понесли. Защото вътре
защото ви разбирам. На всички вас ви дойде до гуша. Всички вие искате да бъдете управлявани от хора, които мислят повече за България, повече за българските граждани, повече за всеки един от вас и по-малко за своите партийни, лични и групови интереси. Аз искам обаче народното недоволство, което абсолютно справедливо се изля днес по Софийските улици, да не започне по един непонятен за широката българска и международна общественост начин. Аз имам една молба към вас. Имам една молба към вас. И тази молба е: нека да направим път всички народни представители, включително и тези от БСП, да напуснат сградата на парламента. Махни ми този микрофон. Господин Василев, това вече не може да бъде спряно. Това можем не само да го спрем и ще се опитаме да го спрем. Това беше провокация от страна на полиция, охрана и всичко. Самир Петров го видях, когато разпореди за тази провокация. Аз лично видях как Самир Петров посочи насам, строи ги и ги изпрати.
За какво разговаряхте с господин Стоянов? Господин Стоянов, за какво разговаряхте с господин Добрев? Ще търсим този изход. Аз заявих пред хората, аз разбирам много добре за какво става въпрос и мисля, че единственият клапан, през който може да излезе това народно недоволство, е обявяване дата на предсрочни парламентарни избори. Заяви го на господин Добрев, който е кандидат за премиер. Заяви го на господин Добрев. Естествено, че господин Добрев не може веднага да ми каже нито да, нито не. Естествено е, че той ще ми каже, че това е въпрос и на неговата политическа сила. Но аз мисля, че колкото по-бързо политическата сила има ясно решение по този въпрос, толкова по-добре. Може би можете да го спрете. Готови сме с всичко. Може ли да не ме интервюирате повече, защото няма да се ми полезно. Петко, може ли ще? Thank you.
е състоянието в момента? Достатъчно ли са ви хората тук? Хората са ни достатъчно и виждате, че продължаваме да сме толерантни, търпими и да изчакваме безчинствата на всички. Ето виждате резултата какъв е. Колите, счупените прозорци, в коя цивилизована страна спрямо парламента ще се предприемат такива действия? Ако бяхме използвали сили, това нямаше да... сила, така както е по закон, нямаше да се допусне това нещо. Допускате ли, че скоро може да има наистина сила да приложите с демонстрантите? Всичко зависи от това каква реакция ще предприемат те спрямо сградата и от това, което ще се реши вътре. Виждате, че всички искат избори, всички искат оставки. Ние сме полицаи, не сме политици. Кой предизвика вътрешни войски да пуснат със отворен газ? Вие бяхте изненадани, доколкото разбрах. Ки нямат присъствие при нас и не знам къде виждате вие вътрешни. Аз видях лично да влязох и те пуснаха сълзотворния газ. Вие, полицаите, останаха изненадани. Идеал вътрешни войски, нито нищо. Ето, виждате, аз работя с момчета, да хеца нашите. Не знам да използвам сълзотворен газ. Аз бях тук и дори вашите колеги полицаи бяха изненадани от този факт. Те също плачаха заедно с мен. Така, каква е гаранцията, че ние сме пуснали сълзотворния газ? Не сте вие, не сте вие. Аз питам, каква е гаранцията? Къде бъде вътрешни войски, господин Цеплев? Не съм видял вътрешни войски. Къде видяхте вие вътрешни? Аз минаха покрай мен. Не съм видял нито вътрешни войски, нито нищо. А какво се с колегите от полицията и виждате? Кой трябва да излезе и да успокои хората според вас? Тези, които предизвикаха това нещо. Кой предизвика това нещо? И организаторите на митинга, на шествието. Те да излезат да го обяснат. Защото говореха, че всичко ще бъде нормално, толерантно. И видяхте толерантността в какво се изрази. Допускате ли вероятност полицаи също да има, да са предизвикали с нещо демонстрантите? Нашите полицаи от колко време са подложени на тия действия на улицата? Да ги хулят, да ги обиждат, да ги псуват. Какви ли не обидни думи им наричаха? Те са неправдани малко повече от тея, които са с дебелите бузи и вратове. Но все пак в центъра на София имаше сълзотворен газ. Убеден ли сте, че ние сме го пуснали? Това искам да ви попитам. Вие имате ли информация, вие да сте... Нямам информация. Допускате ли възможността демонстранти да са го пуснали? Виждате, че хвърлят пиратки, хвърлят бомбички. Отде да знае, че и сълзотворен газ някой няма да е пуснал. Василка Апостолова? Няма. Велко Вълканов? Въздържа се. Моля да не се снима отгоре. Моля да не се снима отгоре. Няма да умрете. Всички сме в това положение. Всички сме в това положение. Сашка Каракашева? Против. Сашо Стоянов? За. Светлана Дянкова? За. За предложението 81. Против 46. Въздържали се 58. Което означава, че предложението не се приема. С това дневният ред на третото извънредно заседание се изчерпи. Моля ръководителите на парламентарните групи и председателите на политическите партии в моя кабинет. Също история. Ще има съгласие. Добре, ясно бе. Печелиш ги ставаш министър-председател. Ще има съгласие върху валутен фонд. Ще има съгласие върху закони за забава. Значи ще има някакво базисно съгласие, върху което никой не е. Добре, само в тази. Нали това ви предлагам? Вие решавате да вървите с ръката сами. Къде ще сте? Косово. Преди една година никой не може да ги изкара хората. Вие ги изкарахте. С вашите щуроти. Добре, не може да говорите с това. Хората разбират и казват, да. Искаме отново комунистите. Това е, бе, какво лошо има тази работа? Да видите една година в позиция.
Вие докарахте нещата до там, искате пак да ги излъжите. Няма ги излъжите ми, кой ги е докарал? Добре, вие съгласни ли сте, че не бива, ако поне това сме съгласни, да допуснем под натиска в момента отвън да се взима решение в парламента, защото това е прецедент с много дълъг дългосрочен период. Това е важно. Ако ние се договорим, че ние не можем да взимем решение под натиска навън, което е съвсем нормално и разбираемо от всеки, тогава има база за някаква формула на изход от положението, който да се съобщи. Това е твоята логика. Да. Петре картофи. Как да пазете спокойствие? 40 лева е единия картоф. За 30 хляба е един брой. Трябва да запази спокойствие. За 30 хляба и му е пенсията. Какво искаш ти? И сега ми се правиш на интереса. Какво забравиш да завлече? Ай, излез сега, говори ти. Всяк върят и вината върху нас, ние сме ги довели. Глада ги изкара. И не ви е ясно ли? Много ви е ясно. Мисля, че в това слушение... Продължение една година се държих тук като олигофрени и това ви дойде точно на място. Не, не, който се е платил, си е негова работа. Не, моите има, не ви говорите така въобще.
главите отгоре. Якията част ви отгоре главите между краката. Главите между краката. Тук напълна ли се тази автобус? Сега ще погледнем. Качи, че да вие новата остатка. Главите ниско долу! Главите ниско долу! Чантите на главите! Автобусите и хората от мястото. На Сточна гара съм. Сега просто разпределям кой автобус на къде да тръгва. Ще ударят, колко ще ударят?